Здравейте на всички, реших да направя това видео, след като видях, че има много такива хора в живота, които са като някакъв вид учители, не знам. Между другото, сега преди малко видях, че някаква музика се чуваше. Понеже съм в мола, се чува нещо. Филис на видат, което означава весела Коледа на всички, които не съм поздравил. Значи, много ми харесва на примерно видеото на Садгуру. Разбира се, аз не съм чак толкова добър като него, но не съм чак толкова опитен като него, нямам толкова много като мъдрост, но все нещо съм видял на живота. И последно време ме изумяват хората около мен, които са, как да кажа, предимно консуматори, не помагат на никой и живеят за себе си, като цяло. Себелюбиви, интересуват се само от парите. Да, то реално в Библията, нали, е написано, че парите са защита и те реално са, как да кажа, се залепват за тях, нали, понеже така е по-лесно. Даже имам познат, който учи хората как да живеят, нали. Но той реално самия е човек, който се крие от реалния живот. И кара някаква скъпа кола за $40,000. Обаче той реално не се е трудил за тази кола. И така живее взето. Нищо не работи. Ходи по разни екскурзии тук-там. Развалила му са колата, казва: тате, дай пари за кола. Дава му баща му. Тате, той, екскурзията, дава му пари. И този човек реално е мижитурка. Той се крие от реалния живот, обаче той не се е мъчил за тези неща. Не е проливал пот, нито се е трудил. Той как ще разбере реалния живот? И такъв човек да те учи как да бъдеш страхлив, защото той при първа ситуация, трудна, той бяга. На колета научи този човек как да се криеш под земята като щраус при първата трудност. Възхищават ме хора, понеже имам и такъв приятел, познат, който е от разстояние. Джиро, здрасти. За теб, поздрав. Човек, който реално не се бил от смъртта, на тежки ситуации е бил и не е избягал. Такива хора са нужни реално. Но или хора, които реално нищо нямат в този свят, обаче живеят. Примерно, привет, Юка, и за теб поздрав. Хора, които се борят с реалния живот с нищо, не се жалват, не се оплакват, обаче живеят. И реално системата е, поне от това, което съм видял, е лъжлива. Има хора, които, нали, ще ви казват, нали, нищо не можеш да направиш, не са бори за нищо, защото съм познавам такива хора, облечени с хубави дрехи, казват, нали, няма смисъл да се бори с той, няма смисъл с той. Гледаш го, красиви, хубави дрехи е сложил, химикали някакви сложил, такъв по-престижен, обаче той е дявол, шейтан, който означава противник. И всъщност такива хора се интересуват от парите само. Това е то, навсякъде такива. Тези хора, какво могат да ви кажат, нищо особено, понеже той дявол винаги на едно място води. Към гибел. Вярвайте в себе си, в близките си. Най-важното е да бъдете с хора, които са с вас в сърцето си. Общувайте с тези, които искат да общуват с тях. И важното е да не се предавате и да бъдете силни. И това иска да кажа. Весели празници на всички и всичко добро.